Ето, стигнахме на край земя, в пустинната и непрестъпна Скития. Ти, Хефесте, велението бащино ще трябва да изпълниш. Към скалистите била, ей там, ще приковеш бунтовника, пристегнат с виригите стоманени, че той открадна твоето цвете, пламъка, всемощен, и го подари на смъртните. Пред боговете ще плати греха си той. Тъй ще научи как се тачи царска власт и ще забрави любовта към людите. Ти, власт всемощен, Зевсовата заповед изпълни точно и сега свободен си. Аз не смея него, кръвноблизкия, да прикова над бездната на бурите. И все пак трябва да посмея. Страшно е да пренебрегна бащината заповед. О, ти премъдри сине на великата Темида, пряко волята на двама ни, ще те пригвоздя здраво към безлюдната скала, където людска реч и смъртен взор не ще съзреш, а изгорен от слънчев зной ще промениш цвета си. Ще жадуваш ти да скрие зрака нощ пъстро облечена и слънце да стопи сланата утринна, и непрестанно ще те гложде болката, че твой избавител, знай, не е роден. Сам Бог на боговете ти презряглева и с прекомерен дар почете смъртните. Затуй ще бдиш на този връг безрадостен, изпънат, без да свиеш крак, с безсънен взор. Ще екнат в суе твоите ридания и твоите въпли. Знай, неумолиме, Зевс. Безмилостни са всички нови властници. Не дей се бави с безполезно вайкане! Мрази го! Бог е, но на боговете е пръв враг! Той даде твой дар на смъртните! Могъщи са роднинството и дружбата. Но можеш ли да не изпълниш волята на Зевс? Това не те ли плаши повече? Ти винаги си дързък и безмилостен. Не ще помогнат сълзите. Не се мъчи с напълно безполезното. Напусто е. Уви, проклета бъде занаята ми. Защо пък? Да ти кажа право, твоето изкуство няма дал злочестините му. Все пак на някой друг да бе се паднал. Да, всеки носи тежки задължения. Едичек е свободен, Зевс, властителят! Разбрах това и нямам възражение. Тогава бързо му служи оковите! Баща ти да не види, че презействаш. Това са железата за ръцете. Сложи ги на ръцете му и здраво би с млата. Прикови го върху замера. Готово е! Безукорно е сторено! По-силно би! Не де отпуща никъде! Той знае пъти в безисходни трудности! Навеки е пригвозда на ръката му! Тъй! Прикови и другата! Да види той, матреца, че пред се все слаб и немощен! С право би ме укорила единствен той! Забий сега стоманен клин с остър зъб и пронижи от край до край гърдите му! Пак жалиш, пак оплакваш неприятеля на Зевс, да не заплачеш и за себе си. Ти виждаш, всичко това не е загледано. Да, виждам, виждам. Той получи своето. Сега свири го, окови ребрата му! Да, знае сам. Не заповядвай толкова. Ще
те заповядвам! И ще ти крещя дори! Я слез и в железа стегни носете му! Без много мъка и това е свърчено! Ви здраво да се впият в месата му! Строг властник ти възложи тая работа! Езикът ти прилича на лицето ти. Бъди меко сърдечен, но за моята суровост и за моя гняв не ме кори. Да тръгнем вече, железа е целият! Злодействувай! Кради небесни дарове! За боговете ти си промислителят! О, не! На тебе трябва промислители! Честато си хвалиш от велигите! Какво говоря, зная предварително какво ще стане. Нищо не очаквано, не ще ме сполети. Oh, no.
Агдах незрим насам до Лита. Божествен, смъртен или полубожески. Да, иде някой тук на този пусти връх да гледате глилата ми. Какво сега? Това съм аз, злочестият, разпънат бог, неприятел на Зевс и намразен безкрай заради своята обич към човешки род от онези в Олимп, за които домът на властителя Зевс е приятелски дом. Аз долагам уби, как се движи насам, яко птици. И как отчеб расти крива, затрепя зазвуча при небесна тоши. Сяга стопка на бог океан, който земната твърд с безсънни води е обгърнал отвред. Погледнете сега с какви железа прикован съм навек, как в разтъмните бездни на стръмни скали ще стоя на нерадостна стража. Жесток и закон е сега произволът му, знам. Но ще дойде часът и тогава ще стане и кротък, и благ. Под съдбовният удар суровият гняв ще притихне и той ще подири съюз и приятелство с мен. И желан при желан ще се върне. За мен и да говоря е мъчително и да мълча.
от всі страни нещастия. И тъй, когато боговете почнаха връжда и се роди между особица, реших да дам тогава на титаните, родени от Уран и Гея, най-добри съвети. Не успях. Те пренебрегнаха надменно моите мъдри увещания и смятаха да властвуват с насилие. А майка ми, Темида Гея, има тя различни имена, ми бе предсказала и не веднъж какво ще стане в бъдеще. Че трябва не с сила, не с могъщество, а с хитрост да се борят за победата. Когато им излагах туй вещание, дори с поглед те не ме зачетоха. Като видях това, реших, че най-добре ще бъде, ако ние двама с майка ми решим да станем Зевсови поддръжници. Благодарение на мене, адските дълбоки бездни скриха както Кроноса, така и всички негови съратници. И ето, властелинът на безсмъртните ми се отплаща с тези наказания. Да, болест е вродена на тираните, да нямат вяра в своите. Искахте да знаете причината за моя срам. Ще ви я кажа. Чуйте я. Щом сяда на престола бащин, почва той да разпределя почетните длъжности сред боговете, да раздава властите. За бедния човешки род ни думица не каза. Щял да го изтреби целия, за да изникне ново поколение. Единствен аз оспорих тези планове. Аз само дръзнах. Аз избавих смъртните. Не слязоха избити в преизподнята. Зато и стоя превид под тези бедствия. Ужасни за страдалеца, за зрителя покъртващи. Бях милостив към хората, не срещнах милост. А така безжалостно разбит вися за Зевс позорно зрелище. Дейте плака вече за сегашното, а слезте на земята. Чуйте бъдната съдба, да всичко, всичко да узнаете. Послушайте ме, чуйте, помогнете ми в бедата. Броди нашето нещастие. Днес едно госполита, утре други го. Аз със ум направлявах, не тежа и аз. В
я тежки беги ти за чувство нам знай, и святый повелява, роднинская кровь пустав вам сега, а под вано труда си не зная, кого бих могал да почитам, така как потреб. И ще видишь, че верно е всичко това, не обичам ласкателства. Айде сега, кажи ми какво да направя за теб, вярвам няма да кажеш, че имаш другар по надежде в ответ. Океан! Какво и ти видишь, вот по ми да гледаш, като ставя ги потока си и то ми те скали. Сидра скал чак страната на желязото да войнеш, за да гледаш мой да участни, да споделиш на памяти пристигаш му. Тогава гледай зрелище, приятелят на секс, установителят на царского власть прежде от страшного страдания. И ждам Прометея, и макар че си разумен, ще ти дам един добър совет. Смири се, промени си характера, да стане нов, защото нов е властника. Ако отправяш груби и ругателни слова, от висотата на престола си ще чуе Зевс. И знай, тогава днешната беда ще ти се стори само някаква игра. Но чести, чуй ме, остави гнева и води ли избава от че говоря стари приказки. Все пак ти знаеш, Прометей, тази е наградата за тръските ругателства. Не си смирен и не отстъпваш детствие, да ще прибавиш ново към сегашното. Ако послушаш моите напътствия, срещу ръжение ще упорстваш, виждайки, че властвува жесток безотговорен цур. Сега строг вам ще опитам, може би с успех, да те избавя от бедата ти. А ти кротувай тук и дръж езика си. Какво, нима не знаеш ти, премъдрия, че скъпо струва всяка празна приказ? Благодаря! Навеки сам признателен, на всичко си готов, ала не се чуди за мене, знай, напразен, безполезен е труда ти. Ако си решил над истина да се покрониш, стой си без опасности. Че ако страдам сам, не искам вестия, да враглетят главите и на грудите. Но ти не си необитен, съветът ми не ти е нужен, сам спасявай себе си. Важдено зоно тогава погибне, додето се всмири гнева в сърцето си. Драги Прометей, не разбираш ли, че блага реч лекува разгневение? Когато му протиш сърце во време, а не когато стържаш разярвение. Ако съзираш нещо вредно в моята памост и решителност, кажи ми го. Безмислен и празно добро души е. Аз искам тази болест, че злоумният желае да го смятат за лишеното. О, този грях ще бъде смятан пак за мой. За тези думи ти ме ганиш, ясно е. За да не те намразят за съчувствие. Кой, новият владетел на престола ли? Да, гледай, да не разгневиш сърцето. Ура!
наслаждавайся пока. Плача днес. Буен поток, сълзи струят моите очи. И аз облях с влажен порой лицето си. Ето че пак ужасно зло пратил е Зевс. По свой закон действа той. С дръзка власт от колешните богове заплашва. На Колхида, доблестните в бой девойки, скитските тълпи, които живеят чак на край земя, при Мелодийското море, и арийците, ареев цвят, и всички смели войни от кавказските твърдини, укаиват твоята съдба с остри копия в ръце. Ревът високите вълни, простенват дълбините и глухо тътнат бездните на ада. Твоята страшна беда оплакват бистроструйните реки. О, не от гордост и високомерие мълча. Разкъсват мислите сърцето ми, когато виждам своето унижение. Нима не аз, а друг дари на младите сегашни богове и власт, и почести. Но аз ще премълча това, че знаете какво бих рекал. Чуйте за неволите на смъртните, че тях, които нямаха разсъдък, аз дарувах суми знания. Ще кажа не за да обиждам хората, а само да посоча добрините си,
те бяха с очи, ала не виждаха. С уши, ала не чуваха. И цял живот, подобни на видения, прекарваха в мъгла и мрак. Не знаеха ни светлите и здрави къщи, нито дърводелството. И сякаш мравки пъплещи живееха из пещерните кътища без слънчеви. Не знаеха с какво започва зимата, обкитаната с цвете пролет, лятото с плодните си дни. И всичко вършиха без ум, додето им показах изгрева и заника на светилата. Пак за тях, за хората, измислих най-великата наука за числата. Още буквите все памет и все майка на изкуствата. Аз пръв запрегнах в ярем добитъка и го зажеглих, за да бъде в тежките усилия помощник пръв на смъртните. И после впрегнах в кола покорните коне, украса дръска за охолници. Едни чака аз измислих плътнокрилите, блуждаещи в морето бързи кораби. Да, толкова неща открих за смъртните, нещастен аз. А ето сам не зная как да се спася от днешните страдания. Още повече, като чуеш за изкуствата, създадени от мен. Когато болен някой лягаше, не знаеха ни цяр, ни здраво ядене, ни питие, ни мазила. Топяха се от липса на лекарства. И научих ги да смесват изцелителните цярове, с които да отблъскват всички болести. Аз дадох много ясновидски способи. Открих им пръв, кои съновидения се сбъдват. Изясних им също тъмните гадания и смисъла на срещите. Показах им, кои сред кривоноктите гръбливи птици предвещават щастие. Кои сред тях неволя. Как пернатите живеят, как създават помежду си те вражда, любов, другарство и приятелство. Каква да бъде жертвената вътрешност, с какъв се цвят харесва тя на бозите, с какви петна са черният дроб и злъчката. Покрити с мас, меса и тлъсти бутове запалих аз и тъй напътих смъртните към трудните умения, разкривайки незнайните знамения на огъня. Това направих аз. А скритите сред земните недра блага на хората, желязо, мед, сребро и злато, може ли да се похвали друг с това откритие? Не, тъй би сторил само празнословецът. Та ето всичко с кратка реч изказано. От Прометей са всичките умения.